Искаш да се отървеш от тостените от по корема и най-накрая да подредиш плочките по в тази част на тялото ти. Остани с видеото до края, за да разбереш как. Здравей, аз съм Цветан и заедно с жена ми Мария помагаме на успешни хора като теб, благодарение на нашата 3D система, да постигат форма, която ги кара да се усмихват, когато се погледнат в огледалото, да са пълни с енергия и да покоряват нови върхове. Няма да кажа нищо иновативно с това, че структурата на тялото на различните хора е различна и всеки тип складира мазнини в различни части и зони. И това е от значение. Ако погледнем структурата на корема, ще видим, че има два вида мазнини. Подкожни мазнини и мазнини, разположени по-навътре в корема, натрупани около вътрешните органи, като черен дроб, черва. Сърце. Натрупаните мазнини около органите са предпоставка за редица възпалителни процеси и могат да повишат риска от метаболитни заболявания, като например диабет тип 2 или сърдечно-съдови проблеми. Обикновено, ако някой има повече подкожни мазнини, това е предпоставка и за повишено количество мазнини около органите. Но тази зависимост не е задължителна. Всъщност, напълно възможно е човек да изглежда нормално, с нормално тегло, но все пак да има относително високо количество мазнини около органите. Добре, да Защо ти имаш повече мазнини в коремната област, спрямо останалата част от тялото ти? Къде складираш мазнини зависи от хормоните, генетиката и някои медицински състояния. По-високия процент мазнини около вътрешните органи се дължи на следните фактори. Висок процент подкожни мазнини. Твоят пол. Мъжете са по-предразположени към натрупване на мазнини в тази област. Дали си в менопауза, ако си жена? При жените след менопаузата има тенденция за натрупване на мазнини точно там. Твоята възраст. Хронично високи нива на кортизол. Наличието на определени гени. И така. Какво можеш да направиш, за да се отървеш от тластините в областта на корема? Отговорът може да се изчерпи с едно единствено изречение. Умението ти да въведеш в ежедневието си определени, несложни, здравословни навици и да ги практикуваш ден след ден, всеки ден. Да, няма никаква магическа съставка. Няма детокс продукт, няма супер хапче. Няма дори и хиляда коремни преси на ден. Приеми се издразниш и да преминеш към нещо по-обещаващо, като например уникален детокс чай или друго подобно, чуй следното. Тайната да се разделиш с мазнините в коремната област се отключва в 6 стъпки. Отговори си на въпроса, защо искаш да махнеш коремните мазнини? Дали защото имаш здравословен проблем, или защото искаш да си по-привлекателен за срещу пол. Дали защото се задъхваш докато се качваш по стълбите. Или защото ти детето е пълно с енергия и ти просто нямаш силите да тичаш след него. Или имаш някаква друга твоя причина. Просто бъди честен с себе си, за да можеш да си поставиш реалистични цели, които да следваш а, отдадено, тъй като единствено ти определяш до къде ще стигнеш в постигането им. Забрави за ударни режими, супер продукти, светкавични резултати. Не казвам, че ще ти отнеме години, но сам разбираш, че няма как да кажеш на тялото си да се отърве от мазнините точно там, където ти я искаш. Няма продукт, който да има тази способност, за съжаление. Обикновено отслабването се случва на цялото тяло, а то е свързано с физическа активност, промяна и подобряване на хранителните ти навици, а това отнема време. Колко бързо ще махнеш корема, зависи до каква степен от това с каква бързина тялото ти гори мазнини. Обикновено, за да махнеш 2 см от талията, например, са ти нужни почти 2 свалени килограма. Реалистично е да си поставиш подобна цел в рамките на месец, да кажем, за да бъде устойчив в резултатът във времето, естествено. И това е, ако тежиш а, определен но тегло. Съсредоточи менюто си върху повече цели непреработени храни, да кажем поне 80-90%. Разнообразявай източниците на протеин. Хапвай различни подсвят плодове и зеленчуци във всяко хранене. Следи си приемат и на фибри. Яж бавно, наслаждавай се на хрането, защото то не ти е враг в постигането на твоята цел. А най-добър приятел да консумираш цели непреработени храни, дава много опции. Избери тези от тях, които най-много ти допадат на вкус, така че яденето да не те отвръщава. Експериментирай с някоя фитнес рецепта. Храната е удоволствие, което по лично мое мнение изключва вареното пиле в общия случай. Избери онази физическа активност, която ще ти носи удовлетворение и ще правиш редовно. Не е въпроса да се а, раздадеш на макс на пътеката, тичайки все едно те гони мечка. Не е и добро на коремните преси, които ще направиш един или два пъти. Така както говорихме и за храната, постоянството е това, което ще те придвижи напред. Затова избери онази физическа активност, която ще ти харесва и с нетърпение ще чакаш да дойде момента, в който трябва да отидеш на тренировка в залата. Подходи с повече разбиране към себе си, вместо с критикуване за тези неща, които не се получават от първия път. Това не означава да омалуважаваш неуспехите си, а да търсиш причините за тях и да ги идентифицираш, като по този начин ще изградиш стъпки, които да те придвижат в правилната посока. Ако непрекъснато си склонен да се самокритикуваш и да си негативен към себе си, това по-скоро ще те тласне обратно в изходната точка и ще те да отдалечи от целта ти, а ти все пак не искаш това. Себеопознаването е изключително значение за твоя успех и точно поради тази причина то е един от стълбовете на нашата 3D система. Ако поради една или друга причина се затрудняваш сам да постигнеш своята топ форма, то цъкни на линка в описанието под клипа и си запази час за безплатна консултация. По време на нея ще обсъдим твоите цели и ще ти разкажем как можем да ти помогнем да ги постигнеш. Благодаря, че изгледа видеото до край. Ако ти е харесало, то подкрепи ни. Абонирай се за канала, дай палец нагоре, остави коментар и го сподели с приятел, а ние ще се видим в следващото. Чао!